Старопланински легенди от Йордан Йовков. Записано за LibriVox. Всички записи на LibriVox са обществено достояние. За повече информация посетете LibriVox.org. Шибил. Радка на порти стоеше, отдолу иде Мустафа. Народна песен. Шибил, страшният хайдутин, когато заптиета и кърсердари търсеха под дърво и камък, слизаше от планината и отиваше да се предаде. Утре тая вест щеше да се разчуе навсякъде. Кой щеше да я повярва? Шибил малко се грижеше за това. Той бързаше и мислеше за друго. Мислеше си как преди месец-два от високите върхове на сините камъни, където между гнездата на орлите беше и неговото хайдушко гнездо, той видя, че долу по пътя идат жени. Не беше в хайдушките правила да се задяват жени, нито имаше място за жени в сърцето на хайдутина. Но Шибил беше погазил много закони и не знаеше вече, нито искаше да знае кое е грях и кое не. Жени тук сред джендемите, помисли си той. И това е добра плячка. И той стана незагрижен ни най-малко на къде го влече любопитството му. Хайдутите тръгнаха след него, засмяха се и зъбите им лъснаха като на гладни вълци. Слязоха долу, минаха през гората, която още не беше се развила, и излязоха на пътя сред джендемите. Това място беше най-страшно. Тук пътят се вглъбяваше навътре в дола, извиваше се по едната и по другата страна, чертаеше две дъги, два обръча на капан, в който много хора бяха намерили смъртта си. И както правиха и друг път, хайдутите препречиха пътя, изправиха се там, страшни, брадясали, наметнати с черни арнаутски гугли, отрупани с оръжие. Жените се показаха на завоя и щом ги видяха, спряха се като втрещени. После се втурнаха, едни надолу, други нагоре и започнаха да бягат, но краката им се подкосяваха и те само лъкатушаха на едно място, като ударени птици. Премалели от страх, те паднаха на земята и заплакаха. Хайдутите не се трогнаха, те дори не ги и погледнаха. Тяхното внимание беше другаде. Една жена стоеше още на пътя, млада, хубава. И как беше пременена! Синя дженфезена рокля, елече от ален атлаз, пъстра божигробска престилка, сребърни пафти, а на шията й тежки нанизи, ред едри алтъни, ред рубета и махмудии. Къде беше тръгнала тъй натруфена? На сватба ли? Лут ли беше той баща? Sample complete. Ready to continue?